Следва на директора на Левски, Даниел Боремиров. Така. Поздрав специален за Веско, капитанчето, Райко, кръвта, Киро, наблюдателчето и най-вече за най-големия треньор на Левски Лито Пузаков. И най-вече за Бате Боре, най-големия, най-великия директор, президента. Като станем шампион е тази песен. Шампион, шампион, Левски, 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 Левски шампион, Левски, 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 Левски шампион, Левски, Левски, Левски шампион.